Здравейте, аз съм Шарлок Хекси, както виждате днес играем Спайдърмен и отново ще спасяваме света от звени. Освен това, пичове, имам една новина, която обаче ще остане в тайна. Съвсем скоро абсолютно всички ще знаят и съм сигурен, че ще ви хареса. Просто това е най-якото нещо, което мога да направя в момента и съм сигурен, че ще ви хареса. Изненада за абсолютно всички. Така. Опа, опа, опа! Леко аз се размазах. Така. Идваме тук. И сега какво? Какъв е този човек? Да видим. О, някаква сделка. Аз се промъквам тайно. Подслушвам ги. Опа! Хванах грешния човек обаче. Какво ще го преследвам? Време е! Да го настигна! Айде де! Уху! Леле мале, аз разбих колата. Опа! Уху! Какво става? Damn! Добре, нещо не разбирам. Юс! Защо? Защо за Бога? Чакай, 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 чакай! Май разбрах какво трябва да направя. Така. Не! Не! Аха, ела! Добре, спасих я. Уф! Тук ли е? Опа! Той е убил някой сигурно. Съка. Ало. Само това. Take a picture. А! Аз имам умрелия човек. Символа. Шрак. Готово. Да се разкарам от тук, докато не са ме натопили мен за това убийство. Окей. Ню. Чайте. 350 точки, месиджес. Буху. Той е па. Добре.
Той е наистина откачило. Така, напред имаме някакво известие. Да летим! Да летим докато можем, че... Уей, пръш! Чайте, тук мога да използвам и това. Опа! Това даже е по-яко. Поне според мен. Уху! Чакай бе, на кой да помогна? Мале, много забързах! Леле! Леле! След всички ми знаят името. О! Тук имаме голям сигнал. О! Това е по-важно! 600 метра! Бързо! Трябва побързам! Ето тук някъде. Бързо! Бързо! Ето го! Е, сега! О, той му удари! Дай си го! Задобрявам! Аркео! Кабум! Breaking news! Да, много ясно. Аз съм на номер едно. Така. Няма кой се занимава тук. Това ми е по-важно вече. А, Спайдермен! О, минаваме през парка напряко. Чайте да не се ударя в някое дърво. Много ми чудо къде си пуска паяжината в небето, ама... А! О, хлопнах във водата без дисках. Леле! Да, точно вие ми пазите гърба, да знаеш. Мале колко съм бърз. Чакай! Return home? Сериозно ли това? Да се върнем у дома! С метрото, защото не мога да си пусна паяжина. Да, няма го. Плачам. Мога да си избера между няколко костюма. Replay any mission in the game by looking at the pictures. Добре, няма да реплевам никакви мисии. В смисъл, не съм бавняр. О, тук има чест! Чай сам. Искам да си избера нов костюм. Това ще бъде яко. Смисъл, как мога са? То аз нямам друг костюм. Само това ми е избора, нали? Така като гледам, да. Скрол текст. Нямам друг избор, какво да направя? Оставам стоя. Ще мириша с него, няма да го мия. Нека мириш така. Те излизам. Здрасти! Чакай, аз влязох от другата страна. Защо? Изключи го. А. Ти бръкна в носа, ако мога. Leaving the initials CK written in blood.
Няма как никой да не го е видял. The Carnage Killer, вау. Това не е добре. И бабката плаче. Бенджамин го няма. Когато някаква бабка вади баси гласа. Вау. Ако може. Чакай, тихо са. Is it wrong to be thankful he's dead? I'm a bad person. Do you feel better? I wish for bad things to happen to this Carradine guy. A lot. That's perfectly natural. He killed your uncle. Yeah, but Peter Parker, it's bad enough you feel guilty about Ben. I won't let you beat yourself up over this. Why would it be your fault? Did you kill that man? Тая малко изпреваря това. Звука изпреваря на тая говора. Аре, тихо са. Отиваме! Да политаме! Leave home! Много ясно. Напускаме! Няма да се връщаме! Аз дори не знам къде ми е къщата. Дано сега се покажа на картата. Иначе ще бъда бездомник. Спайдърмен е бездомник. Плете си пая жените по... Аз не знам къде. Леве, лъпнах! Време е да политам. Аре бе! Чайте, ще дърпам така. Така, бързо. Бързо. Горе съм. Сега, да гледаме. Разбил се хеликоптер. Какво за бога? Оле! Не виждам, не чувам. Ох! Аз какъв съм професионалист! Дай си оръжието! Какво става? Кой остана? Ева! Але, това ми хареса! Бум! Уху! Ентър! Много ясно бе! Влизаме в дупката! Какво ли има вътре? Дупка пълна, стани ги. Оу е. Бсс. А! Откъде ми излиза тая пай? А, добре. А, не оттам дет си мислех. Аре де, искам надолу. You can hug the walls to allow... Как да я хъгна, бе? Хе-хе-хе. Аре да уебшот. Стрелни паяжина.
А. О! Enter the... Какво? Какъв то мод бе? Охо! Не! Не! Or you die. Време е аз да се намеся! Уху! И сега направо ви убивам! Ще ви пръскам! Я ми дай оръжието! Така. Кой е жив, бе? Кой е жив? Крилата! Искам ги, искам ги, искам ги за себе си! Уху! Бейбе! Айде, замина и тоя! Така. Как да му отворя, а? Така. Штрак! Брат, 5 милиона откуп сега дай. Затова да те освободих. И? О, чувства се горд! Аз какво трябва да направя? Айде, айде, побързай! Ох, докато го направя от не 1000 години! Сега къде отивам? Падам? Пътувам? Да видим. Оле-ле, къде отидох аз, бе? Стой! Ох, обърнах се надолу! Фак! Изгубих ориентация. Дай последното! Готови сме! Леле, какви са тия? Ох, пак ли трябва да се бия с...
Hello, it's me. Нещо не ми се получи. Трябва да имам повече. И най-вече трябва да използвам този мод. Не! А така. Не пипай! Не пипай оръжието, ей! Така. Дайте си оръжията, бе! Проблем. Имаме сериозни затруднения. Времето ми стича, трябва да побързам. Ах, горе изпуснах! Не! Добре. Тук ги размятах. Още едно! Последно! Наистина това е доста по-трудно от предните неща, дето съм правил. Доста 4-ма. Пък и бройката им е немалка. Един е нокаут! Трябва да взема на тия пистолетите главно. Ох. Нещо забравям да доджвам. Стой! Той е зад него. Какво правя аз, бе? Нещо бърках нещата. Така, бързо. Пум! О, къв си ти? Костюма ми се спокъса обаче. Fight me. Това ще гърми. Той не го фаща пая жина. Леле! Проблем е, че съм на малко кръв. НЕ!
нещо не мога... Как да се хилна? Как да се хилна? Добре, нещо не разбирам. Как мога да се хилвам? Защо не ми показват тъпите контроли? Това много го мразя. Добре, давай. Сега поне съм на пълна кръв, нали? Добре, сега няма... Сега няма да му дам възможност. Пак карва кръв, бе! Добре, така го евейдвам. Ела тука! Е, сега те разбих, брат. О-оу. Хе-хе-хе-хе. А сега как да го дръпна? Кво става, бе? Кво става? Откъде ми идват тия атаки, бе? А сами кажете как да се хилна. Просто не разбирам. Край, аз умрях. Оф, пичове, предавам се. Не знам. Трябва да прегледам какво трябва да направя с тия контроли, защото така абсолютно нищо не става. О, минал съм 10% от играта, найс. Това, пичове, ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Очите направо ми умряха и да. Ако ви е харесало, да охресте, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намсите всеки ден. Освен това, разберете линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бричувяхте. Бай-бай!